Сорт алено сърце е следващия тестов сорт, който ще покажем. При него виждаме в горещините много слаб завръз. На първите китки има по 1-2 домата. Вече след трета, четвърта, когато започва да се захлажда времето, започва да формира повече плодове. Най-много са на следното съцветие, което сме оставили. След като сме прекършили вече върха, растението залага повече плодове. И виждаме на последната четвърта китка 6 плода. Всички растения са по един начин формирали плодове. Най-много на последното съцветие. Нашия малък син и оператор на Зеленчуково съкровище се занимава с изработка на ето такива играчки. Който желае, може да погледне на Михов Принт 3D. Сега продължаваме с видеото. Плодовете са средни на големина, около 250 до 280 грама. На аленото сърце средната натовареност на растение е между 10 и 12 плода.